Току-що чухте и първия сирийски сигнал на второто по време, уважаеми зрители на Билан Биспорт ТВ, между отборите на Черноморе и Лудогорец. Дерби, срещата на шестия кръг на елитната футболна група до 19 години при юношите. 1-0 за моряците след попадението на Златин Станков. Отлично изпълнен пряк свободен удар в 27-та минута. Главен съдия на тази среща Петър Костадинов от Добрич, асистенти Мирослав Симеонов Варна и Георги Димов Добрич, делегат и наблюдател на Българския футболен съюз Милен Христов. Набързо и съставите на двата отбора. Гости от Лудогорец в резервния си сив екип. На вратата с номер 12 Демян Христов, пред него полеви играчи с номер 6 Георги Маджаров, 8 Димитър Василев, 7 Валентин Цветанов, 5 Анастас Пемперски, капитана Хюсеин с номер 10 и 11 Даниел Виктор Радославов Кънчев. Да видим тази атака на моряците сега. Сирийски сигнал. Има нарушение срещу играч на домакините. Пряк свободен удар ще бъде изпълнен. Останалите за Лудогорец: 18 Росен Иванов, 17 Георги Николов, 14 Стилян Спасов и 16 Димитър Господинов. Поне да сега не виждам смени, които да е направил главният треньор Димчо Ненов. Ще проследим това изпълнение сега на пряк свободния удар. И след това ще ви кажа и тези 11, на които разчита и старши треньора на варненци Мартин Христов. С номер 11 Берг Джавдет е застанал за топката. Може би заучено положение. Петима, шестима виждам в зелено и бяло. Явно заучено положение. Да, късо към Светослав Николов. Очакваше се това. На втора града Павло Пасков обаче далеч от ситуацията. Успя да овладее все пак. Продължава атаката на домакините. Ралчев. Добре финтира там Радослав Златев. В крайна сметка топката е изчистена. И отново Златев успя да се пребори между двама играча на Лудогорец. Пасков отказа се да центрира. Сега и Ралчев тръгна в индивидуална акция, загуби възможност за контратака и нарушение срещу капитана на гости Хюсин. Ето и състава на моряците на вратата с номер 1. И открито за Тони. Жълт картон за Тони Иванов ме подсеща. Да. Нашия гост коментатор Калоян Георгиев, шефа на школата на Черноморе. Предполагам за това нарушение срещу Хюсин, така докато гледах към състава. Така че първи жълт картон в тази среща. Изпълняват сега гостите дълбоко в половината на Черноморе. И до момента поне опасността е неутрализирана, силно напред. Мисля, че високо вдигна крак срещу Павло Пасков. Доста грубичко тук. Втори жълт картон, т.е. първи за Лудогорец с номер 5. Пемперски, той така вече имаше един-два груби нарушения. Може би ще се наложи и медицинска намеса тук на дежурния лекар. Доста грубичко влезе. Доста ни координирано, грубо. Да завършим, да, само с състава на моряците. Публиката, което е според мен е ненормално. Да, няма нужда от такива спорове. Вратар Стефан Петков, полеви играча за Черноморе, 21 гол майстор Златин Станков, 4 Росен Стефанов, 24 Димитър Ралчев, 11 Берг Джавдет, 5 Наско Янков, 10 Калин Георгиев, 9 капитана Радослав Златев, 77 Светослав Николов, 8 Тони Иванов, 20 Павло Пасков. На резервната скамейка до Мартин Христов са вратар Галин Григоров номер 13, 22 Алекс Секов, 14 Денислав Славов, 17 Теодор Тотев, 19 Николай Златев, 23 Симар Емин и 18 Петър Иванов. Резервите за Лудогорец: вратар Мартин Петков, полеви играчи с 20 Ремзи, 15 Маринов, 21 Нетко, 13 Димитров, 9 Чулак и 19 Владимиров. Но и вече 5 минути изминават от началото на това второ полувреме. Към нашия гост. Очакваш ли по-различна така игрова постройка, поне от страна на Лудогорец? Черноморе води в резултата, но това не означава, че ще се прибере и ще се брани. Не, ние няма да се приемем със сигурност. Вече какво е казал треньорът на Лудогорец, нали, само той се знае. Очаквам малко или много да изнесат малко играта, може би по-напред, но както се казва, първите минути ще видим. Разчета много сътища на изритане топки, на ето и преди малко ситуацията беше тук във всяката поне имаше изритана топка, както ти само отбеляза.
тук отново статично. Както си говорихме, явно това ще наклони везните към изхода на този мач. Остана на Лудогорец, говоря. Ние създадахме добро положение в края на първото време. Тук Павло е доста активен, видя някакво фала спечели. Да проследим сега центриране. Така удар с глава, високо над вратата. И няма опасност. Доста добре скочи Пемперски, което получи един малко жълт картон. Също доста снажно момче. Имат високи изпълнители, може би на това разчитат при тези статични. Ами, ти забелязваш, че дори в тяхната половина, като е нарушението, почти винаги има изритване към Георги Николов. Георги Николов. Първото време поне с тебе, така с тебе отбелязахме тази тенденция. Не беше само еднократно действие на гостите. Сега ще имаме възможност да наблюдаваме действията на Слав Николов, който... Беше задържан, да. Такашно. Поиска той нарушение. Сега само докосване Николов към Кюсин. Наляво сега към Спасов. Спасов не успя да пробие там, бе затворен добре. Страхотно, браво. Много добра игра от страна на Златин Станков. Гол майстора. Сега да видим Павло Пасков. Надбягване с Пемперски. По-бърз е Пасков. Игра рамо в рамо там. И Лъгов удар, ако ми се лъжа. Да, по-активно така игра и отвад, особено от сбора на Лудогорец се опитат малко да изнесат топката по-напред с контратаки така, но... Не знам, ако не се лъжа, мисля, че с Ботев, с Локомотив Пловдив получи червен картон Павло Пасков. Да, една неумислена... Да, една среща ли бе наказан или... Не, беше в две срещи. Две срещи, да. Пак на същата ситуация, където бе фаулиран. Точно, да. До тогава реагира, сега не, за напълно сложено беше. Колко призна се, момчето, извини се. Ето виждаме целият отбор на Лудогорец в собственото си наказателно поле. Центриране на Джевдет. Разминаха се там куп от играчи. Продължава атаката на моряците. Загуби обаче Калин Георгиев тук. Няма да има контратака, тъй като се поприбраха вече бранители в зелено-бяло. Тони Манов с гръб към вратата е трудно да координира, но все пак към Радослав Златият наляво и Николов и Павло Пасков очакват отново опит за технична игра. Може би на сигурно трябваше да играе тук. Ами да, както и ти каза, очакваме някаква по-голяма агресия от страна на Лудогорец, тъй като в домакинските срещи по 7 различен начин се представиха и особено срещу Берое страхотно първо по време. Решиха иска да мача само за 20 на минути 3 на 0. И възпитаниците на Рибарски нямаха никакъв отговор в случая. А второто, така като че ли си доиграваха и почиваха, може би, за следващия матч. С Ботев също направиха здрав двубой, но явно пак ще се повторим, че Макс Хмета играеш толкова, колко ти позволява съперника. Това означава, че Черноморе затваря. Ето отново изрица на топка. Да, напред. Отново към Спасов. Отлично подсигуряване обаче тук. В състава на домакините. Сега изрителна топка е рядко срещана от страна на Черноморе. Тя бе напред към Николов, който обаче сам срещу двама, доста грубичко. Пемперски има жълт картон. Мисля, че трябва да внимава, ако не отиде, може да отиде по-рано под душовите. Лошото е, че почва и с публиката да спори. Тук независимо, че играч на противник отбор няма значение. Ако нашето друго направи също е доста, според мен. Да, именно за това може би ги привика сега двамата капитани. Не капитана Светослав Николов и капитана на Лудогорец Хюсин. Радо е нашия капитан днес. Да, Радо Янков. И ще последва центриране на Берг Джавдет. Доста така опасно ги насочва. Всички от гостите са отново в защитна формация. Да видим сега центриране там. Пемперски скача най-високо. Нарушение бе отселено там в атака на Росен. Един от бърсто, да. И вече 10 минути от началото на това второ полувреме, 55-та минута. Черноморе Лудогорец 1 на 0. Силно напред отново вратаря Дамян Христов. Калин Георгиев сега изпревари противников играч. Отново силно изритана топка, да, от Дамян Христов. Печели Георги Николов тук. Един от борството и играч на гостите на земята. Номер 11 е това. Кънчев.
който и през първото време имаше проблем, дали пък няма да има смяна. Да, виждам, че Димчо Ненов вече е готов с първата си промяна с номер 9 Чолак. Онур Чолак е това. Ще го видим в игра. Може би веднага. Мисля, че Кънчев ще напусне. Да, знак, че ще продължи, като видях на треньора си, не знам. Може би да, някой друг. Номер 14. Спасов напуска, да. Минутата е 56-та. На мястото на Стилиан Спасов. В игра централен нападател Онур Чолак. Така че мисля, че това означава Димчо Ненов. Ще усили нападателната. Може да видим. Високия Георги Николов. Чолаков също не е никак нисък. Да, това, което показват до сега с тези зрителни топки, трябва, така да се каже, физическа мощ, може да търсят още. Сега Стивен, забелязахме, че това не е само епизодично. Да, да, може би като тактика. Да, да, ето отново забележи позиционирането и... Очакват силно напред. Дамян Христов. Тони Иванов. Изчаква сега неговия съотборник да се включи. С номер 77 Николов. Павло Пасков така му се показа, че може да е такова. Но... Искаше да я прави диагонал на Ради. Да опъне, но не се получи. Идеята не беше. Още изпълнението не е там добре. Така виждам, че почти всички резервни са играчи на Лудогорец. Всички, т.е. са готови за поява. Мартин Христов така поне... Трима сме пратили. Трима. Но пък, когато играта върви... Не се правят. Да. Ето, явно си има някакви... Да, разбира се, някой... малко си знае. Мисля, че Ники Златев е много важен играч. Може поне последните 20-30 минути, ако е възстановен, разбира се. Така че... Не знам какво му е състоянието. А ти спомена срещу Хърватия ли беше тази контрола или... Бори се там... Да, пътя също е тежък. Няма да Павло Пасков. Чолак сега влезе. Чолак отлично двойно подаване и в последния момент добра намеса на Ралчев, ако не са лъжили. Протегна крак там, защитник и изчисти топката в ъглов удар. Добро двойно подаване направиха там. Не, Янков е бил това, този, който се намеси. Да, виждаме ги двамата високи и Пемперски също, доста така ръстови играчи на Лудогорец. Трябва да внимават, както се казва, домакините и вратаря най-вече, Стефан Петков. Къса се оказа обаче това изпълнение и тук без коментар опит за волео на Димитър Василев. Вижди къде отиде топката. Тук мисля, че нещо към резервите, които загряват там, че може би по-настрани трябва да бъдат нещо. Забележката бил главният съдия Петър Костадинов. Минутата вече е 59-та. Черноморе продължава да води на Лудогорец. Добой, който наблюдавате на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ. Тук е интересен добой между номер 5 и Павло Пасков. Се очерта. Да, доста здрави. Номер 5 вече има жълт картон и след жълт и още едно нарушение. Така че много трябва да внимава, ако иска да завърши този двубой. Ало Пасков тук отново. С номер 7 Цветанов ми се струва по-пасивен. Другите двубой ме беше много активен страна на Лудогорец. Но явно при тази постройка на игра няма как да се разгърне. Той е бърз играч. Трябва пространство за бързия футболист. Сега отново той към Чолак. Един борство с Калин Георгиев. Няма самочувствие. Давайте и за няколко пъти са... Сега капитана на Лудогорец Хюсеин. Опита хитър пас към Георги Николов. Не се получи. Златев се връща на заре, овладява. Джевдет. До момента е доста сигурен по левия фланг. Не допуска пробиви там. Тук виждаме някаква преса от страна на Лудогорец. И сега фаул срещу... Дали не е Янков номер 5.
Не мога да го видя от тук. Радо Златев. Мисля, че посягането бе отзад. Дори не бе. Извини се. Топката беше много Георги далече, Николов. Може и да не... Не е било мишно най-вратно. Но... Да, извини се, играч с номер 17. Така че се размина тук с декорация в жълто. Тук ще бъде в червено, ако бе сопка. Да. Пас напред. Идем сега само срещу трима тук. Тони Иванов. На малко пространство тук, 3 на 4 минути. Дай, хиде, дай! Златин Станков не бърза сега да изпълни този тъч. Влизаме в 62-та минута на добоя. Черноморе, Лудогорец 1 на 0 след отличното изпълнение на Златин Станков. 27-та опряк свободно ръст. Сега много бърза контра тук на Росен Иванов. Нарушението бе от Ралчев, ако не се лъжа. И ще види жълтия картон, точно така. Втори жълт картон за моряците и общо трети в двубоя, показва главният съдия Петър Костадинов. Вече декориране в жълто са Ралчев и Тони Иванов, а за гостите Пемперски, да, с номер 5. Сега Димитър Василев ще центрира най-вероятно. Всички се прибрали от страна на варненския тим. С една от трима души прави, мисля, че едва ли ще има стрелба от такова настояние. Не знам, мисля, че оправдано. Мисля, че... Не, по-скоро центриране. С наличието на тези физически здрави момчета, някъде ще копне топката. Да, виждам, че още една смена се подготвя в състава на Разград. Центриране сега, да видим. Много Радо Златев над всички. Справиха се тук домакините. Топката обаче е отново в Господинов от Лудогорец. Имаше два размога за контратака, не можахме да организираме. Да, Златев. По-добър пас. Да, видим, че се поисправи Мартин Христов. Другата смяна, не се лъжи, номер 19, видях, че готов да влезе в игра. Сега възможност за контратака. Златин Станков можеше да обърне надясно към Тони Иванов. Реши, успя да овладее отскочилата топка, шут. И в близкия гол отново добра намеса на вратаря Дамян Христов. Много силен матч за Златин Станков. Попадение, сега опит за второ такова. Добре насочи топката, много плътно. Не знаем дали искаш и да я тентира все пак. Нали? Аз мисля, че искаш да стреля. Шегува се, разбира се. Много добре насочил, но... Пробива и негов открадна топка, той ще има наказателно спресе. Много добър поглед, видя, че вратаря Демян Христов бе тръгнал да излиза, очакваше центриране и насочи топката в близкия ъгъл, но успя да се върне стража на Лудогорец. Адмирации за... И за двамата. Да, за двамата. Да видим сега Глофодър Берджиадет отдясно. С глава Павло Пасков скочи отново, той разбъркване там и Пасков пропуска още една добра възможност за състава на Черноморе. Първото поредни сега. Не знаем друга поговорка, нали, когато ни вкарваш. Добро да не си прав. Двойна смяна в състава на Лудогорец, виждам. Да видим кои се появяват и кой напуска. Напуска, един я напускаше Кънчев. Минутата е 64-та. Другия номер 16. А другия е Господинов, кои двама влизат сега. Единият номер 20, това е Ремзи. Озан Ремзи. И 21, ако не може. И 21-ви Нетков. Това са, ето, три смени вече направи Димчо Ненов. Мартин Христов все още изчаква. Той си знае най-добре. Чолак там скочи за първа топка. Отново той с голяма амбиция, номер 9-ти. Излиза обаче вратаря Петков и лови. Доста нахъсане. Умор чувак. Така ми... 25. Да, 25 минути до края, които мисля, че са доста интересни. Черноморе е така пропиляна и стана няколко шанса да затвори матча. Тъй като пред 2 на 0 много трудно ще да бъдем отгоре. Не е невъзможно, разбира се, но с оглед на това, което виждаме до момента, докато гостите със сигурност най-вече чрез статични положения ще търсят поне изравняването.
като лидери в класирането заедно с Левски, но пък казваме лидери, тъй като Черноморе точка само за Лудогорец. Сега опит за извеждащо подаване, без проблем за Станков там. Много атрактивно, така реши Калин Георгиев, загуби топката, бори се обаче за нея, не успява да си я върне. Василев към Хюсейн. Надясно Георги Николов. Той би трябвало да е в центъра, но след влизането на Чулак, мисля, че е малко по-раздвижен. Много слаб удар от страна Николов, без проблеми за вратаря Петков. Виждам, че Мартин Христов подготвя първа смяна. Не знам от тук, може би Николай, ти виждаш. Точно така. Очаквахме тази смяна. И точно за тези 20 минути, мисля, че може да си позволи да ги... Абсолютно. Важен играч. Изключително добър футболист, на който рещина. Той оперира много по десния фланг, по принцип. Да. Но... Вече Марто, предполагам. Ще мине в дясно. Отново Христов и отново силно напред към високия Николов. Успя да се ориентира той. Продължава атаката на Разград. Една от резервите сега, Георги Нетков. Центриране към Кюсин. Не се разбраха там Кюсин и Чолак. Има право на две смени още. Димчо Ненов, Алекс Маринов и Кола Дмитров и Владимиров са тримата полеви играчи. Тук доста по-голям избор пред Мартин Христов. След влизането на Златев остават Цеков, Славов, Тотев, Емин и Петър Иванов. Така, аз лично се надявам, че Теодор Тотев ще се появи в игра. Харесва ми като старание, като хъс включването на играча с номер 17, който наскоро бе рожденик, ако не се лъжа, в един от предишните двубои го споменахме. Старшко сега, мисля, че се отчете с асистенция. Сега Кюсин. Да, поизнесоха играта по предни позиции, гости от Лудогорец и сега възможност от дясно за центриране на Цветанов. Много неточно. Много неточно. Сега може би ще бъде извършена смяната. Очакваше да настъпят някакви размествания вътрешно. Предполагам, може би Злати ще вземе място на Светлю. Ники Златев. Или Тони, или според мен или Тони, или Светлю. Вече може Светлю да мине нападател, пък Ники да мине десен халф, но... Отново Златин Станков. Да, доста самочувствие. Много силен мач за него. Игра с ръка на Пеперски. Трябва да внимава. Казахме, че има жълт картон. Направо си проси втория жълт картон. И... Не, че заслужен втория жълт. Ето. Мисля, че няма да го изтърпи. Да, точно така. И жълт и червен картон за Пеперски. С публиката спореше, със съдията, според мен е доста, доста... Абсолютно изпросен картон. Трябваше да се сдържи нервите. Знае, че има жълт картон и нарушение след това, но нервите са винаги лош съветник. И Лудогорец ще доиграе матча с 10 души. Много в тежък момент оставя отбора си Пеперски. Представим си какво ще му чуи голата след края на двубоя, но... Да, Тони излиза, както си казах. Тони Иванов. Светлю ще мине зад Павло Пасков. Ники ще мине вдясно. Минутата е 69-та. Първа смяна за Черноморе. Националът, Николай Златев, с номер 19 на мястото на Тони Иванов, който също доста се стара. Сега да видим къде ще застане, но както и каза Калин Георгиев, рукавата е ясна. Значи може би ще изпълни още с влизането да, с Златев. Да, много е силен тези неща. В сетични положения да видим, ето получава указания. Тук отлично, двойно разиграни, прекрасно изпълнение. Засада обаче, засада, радост по трибуните, но тази 70-та минута попадението, което отбеляза Росен Стефанов, ако не се лъжи, мисля, че наистина беше положение за сада. Да, от тук няма как да преценим, да, абсолютно. Виждате как бързо активизира тук съблизането си Ники Златев. Да, но трябва да се доверим на страничния съдия. Предполагам, че е имало положение офсайд.
Мача приключваше при този гол, но сега остават много интересни 20 минути. Лудогорец, макар и с 10 души, аз съм сигурен, че ще направи всичко възможно да стигне поне до ремито. Въпросът е дали Черноморец ще позволи това. Отново здрава битка там. Чолак с Георги Николов, капитана Хюсеин. Да, поистегли се е малко надясно Георги Николов, който сега бе фалиран. Авантаж обаче от страна на Петър Костадинов. Добре. Пусна играта тук. Ето Светло е зад Ао. Ники е на десен фланг, както говорихме сега. Доста така смело влиза тук в видеоборството. Хюсеин сега наляво към Цветанов. Да, и получи малко пространство тук Цветанов и се поразигра. Сам срещу двама. Тук бе близко до ситуацията и фал отсъжда. Главният съдия Петър Костадинов. Още една възможност за Лудогорец. И най-вероятно отново виждам указания за центриране. Да, Василев ще върти отново топката. А тук е момента да е една информация за нашите зрители от Морската ни столица. Да им кажа тези, които искат да пътуват между Варния Спарухов, да не го правят, тъй като има голямо задръстване на Спаруховия мост, който се намира точно на стадион Корабостроител. Така отново указание и така. По-скоро Чолак и не виждам кой е играч на Черно море тук. Росен Стефанов. Роското. Явно има някаква закачка при въздушните там двубои, единоборства. Високи, здраве момчета. И нормално е да се борят за позиция. Абсолютно. Насякъде го има нормално да нещо. Да видим сега какво ще последва след това центриране. Севанов да скочи. Корнер. Ъглов удар за Лудогорец, този път от другата страна. Хюсеин ще изпълни. И може би така ще бъде в последните минути. Така беше и целият матч, Краси. Нямаше кой знае каква промена в статични положения. Разчет на физически здравици момчета. Видим дали ще успеят да се опазят. Георги Николов сега доста опасно стреля. Добра възможност. И аут или ъглов удар. Георги Николов да стреля. Добра възможност бе това за Лудогорец. Беше изпуснат нападателя. Да, и така учудващо не трябваше да има персонална. Но в крайна сметка се размина това ситуацията за Черно море. Минутата е 73-та вече. Една смяна за моряците, три за тима от Разград. Разиграват сега късо там с Янков, вратаря Петков. Той подканва своите съборници да се изтеглят малко по-напред. Към Пасков. Не успяха тук да овладеят. Много силно си поверя топката Калин Георгиев. Много сили хвърля той в средата на терена. Станков. Ето резервата сега Ники Златиев. Добре, надясно към Николов. Добре, спря сега, завъртя се. Центрира възможно за Ралчев да стреля. Поколеба се. И пропусна добрия шанс. Там няма негов съотборник. Георгиев обаче ще овладее отново към Златев. Не успя да запази топката. Росен Иванов. Тук е Онур Чолак. Нарушение срещу Росен Стефанов. Изпреварен бе. Ето завеляваш отново. Да. Сега устно предупреждение. Прекъсване за отдих. Ми остават така около 15 минути. Какво очакваш ти през тези минути? Ще има някаква промяна в тактиката на двата отбора? Аз не смятам. Смятам, че отбора ни изглежда доста добре. Вече за отбора на Лудогорец не мога да коментирам. Това си решение на техния треньор. Смятам, че в момента ние сме по-добри отбор на терена. Със създадени положения, с държението на топката. Докато като изключим преди малко с Георги Николов, това центриране от корнера, където поне от нашата позиция с тебе се видя, че има някаква опасност.
Да. Мисля, че един удар, който вратаря в очертанията на вратата първото по време. Да, да, и вторият, то се втори като вариант. И би реално Лудогорец се изчерпа, докато ние имахме първото по време с Светослав Светлиников, Златин Станков, отменен гол, нали, заради засада, ситуация, която, нали, беше добра за нас. Мисля, че заслужено водим и на този етап в момента сме една идея по-добри отбор на терена, дано и да успеем да задържим резултата на малкото, пък ако го отвоим, ще още по-добре, ще е в спокойствие на момчетата. Те заслужават тази да победа как сега. Как се развият тези последни 15 минути. На този двубой, най-интересният от шестия кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години, което наблюдавате на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ. Черноморе, Лудогорец от стадион Корабостроител. 1-0 за моряците след красивото попадение на Златин Станков от пряк свободен удар. 27-та минута има. Той сега изпълнява далеч наляво. Да припомним, че 4 смени има да прави Мартин Христов, ако иска да се възползва от разрешените от правилника. 5. Димчо Ненов има още 2 промени. Калин отново на ляво към Радослав Златев. Намеси тук друг висок играч на гости, Георги Маджаров. Бер как изглежда до номер 9. Да, доста висок и умен човек. Сега обаче Янков много добре се справи. Днеска трябва да похвалим и да Наско Янков. Да, той е една година по-малък. Той е 2003 година роден. Да. Една година по-малък и останалите. Ники Златев е 2004 тук, година. Да, тук трябва забравя да кажем, джа, че има формацията не от един набор, е смесена от... Да, да, втора. Даже случай и от три набора. И от... Да. Мисля, че той е единственият 2004. Да, Ники. Не му ли, че определено. Със сигурност играч с бъдеще, така че запомнете това име. Николай Златев, изобщо Златеви. Целият отбор показва голямо старание. Виждам, че нови смени, мисля, че последните две ще пусне Димчо Ненов, явно два банки или всичко или нищо. Мартин Христов за сега изчаква. Сега много добра намеса на Росен Стефанов. Да, недоволство от щаба на гостите. Христов, няма да ви казвам къде изпраща топката, далеч напред. Много първа топка, много технично за Тин Станков. Безспорно играча на мача, поне за мен, е за Тин Станков, играча с 21 номер. Сега Калин Георгиев също много добре играе, това момче с номер 18, Росен Иванов става на Лудогорец. Много добри. Сега възможно 4-4, ето да видим сега как ще го изиграят по възможно най-лошия начин. Радослав Златев реши към Павло Пасков, но много неточно, може да комбинира с Ники Златев и да стане по-интересно, но... Можеше да излечем повече от тази ситуация, ако Ради беше взел... Ами, все пак момент на преценка, така е решил. Да, разбира се. Сега Чолак се връща на заре. На този път... Забележи с Георгия Николов, смениха местата. Преди малко Георги беше в дясно, сега да, Чолак. Да, ясно Чолак, да. Тази ротация. Василев не се справи пак там на 6-ти Георги Маджаров, ето сега мисля, че дайто да, другата двойна смяна, да видим последните две смени на капитана Хюсейна, единия, който ме пуска. И номер 18. 33-та, 79-та минута. Така, Хюсейн и Росен Иванов са двамата, които ме пускат, кои влизат. Номер 13, новото попълнение Кайл Димитров. И другия трябва да е или 15 или 19. 20 мисля, че влезе. Краси. А той е още в предишната смяна Беремзи. 15 номер видях, Алекс Маринов. Това е последния, който... Така че Лудогорец приключи с смените 10 минути преди края, докато Мартин Христов има на разположение цели 4 такива. Златин Станков, страхотен матч за десния защитник на моряците. Калин Георгиев към Ники Златев сега. Изобщо десния фланг е доста стабилен на моряците. Светослав Николов прокара там топката между двама. Възможност за шут сега от пеналтерията.
добре насочена топка, не особено силна, имаше възможност за реакция и спасява Христос, макар и с добавка. Така че последни 10 минути на този двобой очакваме наистина да са много интересни. Черноморе продължава да води на Лудогорец. А да припомним, че вече е близо 20-тина минути или 15, не 20-тина. Лудогорец играе човек по-малко заради неумислената постъпка на номер 5-тия Настас Пемперски, който след като имаше жълт картон, имаше неблагоразумието да спори с главния съдия и съответно да получи втори жълт и червен. И с публиката. А и с публиката, да. Знаем, че това обикновено до какво води. Логично. Стефанов назад сега към вратаря Петков. Да, наистина прави впечатление, че Черноморе не се затваря в глуха, да, защита. И ще произнасято няма изритване на топката в този случай, как добре изнесахме топката. Ралчев сега до възможност на силно си поведе топката. За сада Георги Николов. Доста сигурен бе в отсъждането си тук асистентът. Отново една добра ситуация, както при малко с Ради. Сега и Ралчев при по-добро отигране можеше да създадем проблеми на противника. Но вече и умората си казва думата. Сега, със сигурност. Доста тежък матч в единоборство, ти виждаш. Доста физически изтощаваш матч. Точно така, сега Павло Пасков играе за ъглов удар. Там успяха обаче да се справят за момента. Още един много висок играч виждам тук. Не се лъжа, с номер 13, да, Кайл Димитров, и той е може би най-високия на терена. Сега в момента подава топката на Станков да изпълни. Нормално е да ни бързат играчите на домакините, ворят в резултата. Сега една от малкото или първа грешка на Станков. Да видим как се възползват гостите. Калин Георгиев откровенно задържа тук. Откровенно тактическо нарушение. Да. Правилно изиграе жълт картон. Знае си, че е жълт картон. Знае, че е жълт картон. Да, ситуация, това е много правилно. Жълт картон, но атаката беше опасна за Горец. Да. Злати сгреши елементарно тук на фланга. Помори се, той малко иска да е навсякъде. Върви му в този матч, всичко да, му върви. Да, усеща го, но в случая... Сега това... много ще очакваме центриране. Да, 82-а вече изтича. Пет жълти и един червен картон. Въпреки че е спортменски двобой, не можем да кажем, че има грубо нарушение. Сега изсипа на топка там. Справиха се с дружни усилия. Пъч за Лудогорец обсъжда асистента Георги Димов от Добрич. Тук е резервата Димитров. Чолак надясно, много бързо му бе отнети топката. Сега възможност там да видим дали ще много високо, обаче бързо набира и се връща от нея топката на Джевдет. Рисковано е върна, но може би трябваше да комбинира тук Берг Джавдет. Никой подсказа, че го настигат. От друга резерва сега отново Димитров. По лявото крило срещу него Златин Станков, много чи шпагат. Да, личи си, че е полумарен вече, но и всички сигурно са. Изключение на тези, които влязаха преди малко. Малко по-силно може би трябваше, много технично се опита тук. Павло Пасков да отклони се едно докосване към Николов. Тъч полза на Черноморе. Виждам, че моя гост коментатор Калан Георгиев все по-често поглежда към часовниката. Сигнал съм като воен мачовите обществото. Само малко непривична позиция съм днес като при теб, но... Ами 5 минути. Тренерски навик, така скажи. До края смисъл с това, което виждаме до момента, според теб Черноморе заслужено води през. Абсолютно. Това е реално за всички. Аз съвсем безпристрастно. По-добрият отбор сме, но все още има време. Има, да, пак футбол се играе. Няма лойка в футбол, абсолютно. Пресен пример е България и Ирландия, само как изравниха в продължението, и Германия и Испания също. Сега Павло Пасков, възможност, Ралчев. Отново по най-неподходящия начин. Можеше да комбинира с Ради Златев, можеше и по друг начин да завърши.
може би не е сигурен точно какво иска да направи и се колебае между две-три възможности накрая. Може би трябваше да комбинира с Ради. Да, най-добре беше свободен затен. Но нещата на терена са други, тук при нас не е по-лесно с тебе. Естествено, страни е много лесно да се дават съвети. Но Павло е много активен, много... Той, да, след напускането на персоналния базач, вижте, доста повече пространство има. Сега мисля, че излиза топката. Да. Добре игра с тяло на Росен Стефанов, също силен матч за него. Тежка битка води и с Георги Николов, и с Чулак. А сега мисля, че пак Мартин Христов може и тактически се възползва от смените си. Има право на 4, така че на 2 прекъсвания по 2 или по 1, независимо. Двама играчи така по-активно загряват зелено-бяло. Друг от резервите сега, Нетков. Изпреварям обаче от Янков. Много силен матч за играча с номер 5, който, както и ти каза, е година по-малък, но това не си личи на терена. Ники Златев с по-свежи сили. Националът на моряците. Назад нормално е да разиграват, да печелят ценни секунди. Не избра най-доброто продължение тук Стефанов, възможно за Лудогорец. Сложили е капитанската лента, сега Димитър Василев е фаулиран от Калин Георгиев, който трябва да внимава, преди малко получи жълт картон. И така, може би при някой такъв подобен фаул, следващите 4 минути от редовното време, може и да изравни равновесието на терена численото. Поредно центриране очакваме сега на Лудогорец. Нормално всички в... Стана домакините се прибрали, центрирали там, да видим кой ще спечели първа топка. Нетков овладява ново центриране, отново Янков се намесва, Чолак се бави там и топката е изчислена далеч напред. Наистина трябва да похвалим и момчета от Лудогорец, с човек по-малко правят на всичко възможно. Макар че еднотипно. Светослав Николов сега. Пасков е в добра позиция, ако вдигне главата да го види. Виждаме 88 минута вече. Не бърза Мартин Христов. Аз поне би казал, ако бях на неговото място, можех сега да направя една смената и след минута две, нали, да спечеля ценно време, но най-добре си знае това. Абсолютно. Но като имаш смени, така би трябвало да се възползваш от тях. Като вариант. Не на всяка цена. Силно изчистена топка напред сега. Станков. Към Пасков добре гардира. Не му се получи подаването тук срещу Ники Златев. Но също до висока оценка и за Павло Пасков. Така били отличил така, играчите на мача или като колектив, предполагам, че... Като свърши мача. Има още, да, минута две. Ралчев отново тук по-разсеян. Може да отиграе тази топка. Василев сега. Нетков Николов получава и атака е една от последните възможности за гостите. Минутата е 89-та. Чулак. Топката му отнета. От Ники Златев веднага опита пас към Павло Пасков. Цветанов сега прокара топката между краката на Ники Златев. Към Георги Николов, възможност за сада. Лудогорец за сада е вдигната. Не се огледа там резервата Димитров. Правим смяна. Си по-малко време, да, нормално е. Има на разположение 4 Мартин Христов. Да спечели някоя друга секунда. Така с доста интересна прическа е играча, който ще се появи. Дали. Денислав Славов, ако не се лъжи. Да. И отново везде същия днес Станков. Топката е изчистена сега в странично хвърляне. Навлизаме вече в
последната 90-та минута на двубоя. Да видим какво продължение. Поне 2 минути според мен и заради смените би трябвало да отсъди главния съдия Петър Костадинов. Станков ще изпълни. Към Светло Николов. Разигра се Цветанов през второто полувреме. Не успя тук да пробие. Технично Ники Златев сега отново не се разбраха тук. Няма да успее, но дълга бе тази топка. Да, очакваме всеки момент да бъде извършена смяната на Денислав Славов тази 90-та минута. Имаш ли представа кой може да бъде заменен или вече всеки... Някой от вътрешните ни халфове. Все пак и Калин има картон. Сега Георги Николов на цени тук с премтерските си качества. Сви много яско. Тук грешка и възможност сега за Николов сам срещу вратаря. И пропуска невероятен шанс. Тази 91-а минута вече. Еми много пропуски, наистина ще съжаляват. Ако виждаме още двама играчи на Черноморе лежат на терена. Схващане тук виждам. Ще има и смяна и оказване на медицинска помощ най-вероятно. Това Калин има и картон. Може би сега със това схващане, може би... Да, най-вероятно той ще бъде заменен. Но решавахме матча тук. Страхотна ситуация. Сам. Да, грешка не прецени. Тук Ремзи мисля, че номер 20 остави топката. Светослав Николов мисля да направи по-лесното. Не успя да оцели вратата. Така да видим кой ще напусне. Изтече вече първата минута от продължението. Калин, как са? И още една смяна, да. Калин Георгиев напуска. На негово място Денислав Славов и още една смяна, виждам. Номер 22, Алекс Секов. Алекс. Да, има възможност да спечели още малко време. Този път топката пък удари по гърба. Тук отново възможност. Засада. Но отново не можаха да реализират. Много положения, наистина, както говорихме няколко пъти с Мартин Христов, след малко пак ще го питам. Много създадени положения, но не успяват да ги реализират, но отговора негови е важно, че създаваме положения. Да, това е сега. Да, пропускат се. Но не винаги пък късметът може да бъде. Както водиш мача и може да произнеш убедително, накрая да ти вкарат един гол. Няма лойка в футбол. Футбол е доста нелогичен спорт на някой път. Изтече и втората минута. Може би 3-минутно е продължението. Ремзи. Една от последните възможности за гостите. Не се справих и отново Станков. Има около половин минута на разположение. Удоволец най-много за още една атака и едно балонно центриране. Ето го и него. Към високия Николов. Чувам, че Мартин Христов крещи да е без фаул, без нарушение. Грешка сега, възможност за Цветанов. Изчиства Росен Стефанов. Видях, че при малко погледна своя часовник, главният съдия Петър Костадинов. Изтича вече и третата минута от продължението. Мисля, че след тази атака главният съдия ще сложи точка на спора, но да видим все пак. Ще има възможност за центриране. Не. Тук сега вече мисля, че това е несериозно. Топката бе изчистена, но нямаме добра видимост. Нарушение е ползвано отгоре. Да не коментираме съдиите. Не, аз не коментирам. Рядко се позволявам коментирам. Да. Няма и сега да коментирам. Просто... Еми, ето и вратаря Дамян Христов влиза. Това наистина ще е последната ситуация в този двобой. Всичко или нищо. Черноморе Лудогорец 1-0 за сега. Последна четвърта минута вече от продължението на този двобой. Всички и двата отбора са в наказателното поле. Да видим. Последен шанс за Лудогорец.
нарушение срещу вратаря Петков от неговия колега Дамян Христов, който беше се включил. Мисля, че нещата... попречи на колегата си. Мисля, че след това изпълнение ще чуем последния сирийски сигнал. Сега вече може ли да направиш кратко резюме? Да, мисля, че ако наистина сирийската сега по-добри отбор победи във всеки един аспект. Владеене на топката, разиграване, реакция след загубване на топката, отбора на Лудогорец, лидерите с топката, цял матч и заслужена поля на нашите момчета. Добре, аз благодаря на Калаян Георгиев за този момент. И след като видите най-интересните моменти, ще чуете и коментарите на двата отбора. Още веднъж да повторя, Черноморе победил Лудогорец 1-0 в дербито на 6-я кръг от елитната юношеска футболна група до 19 години. Среща, която наблюдахте на живо в ефира на BioAmbi Sport TV. След попадението на Златин Станко от 27-та минута, след отлично изпълнен пряк свободен удар. Така че сега ви оставам да се насладите на така най-интересното от този двобой и очаквам до мен да застанат и двамата старши треньори Димчо Ненов на Лудогорец и Мартин Христов, за да чуем и техните мнения за този интересен сблъсък. Не, почва. Добре, харесва. Така, здравейте отново. Аз съм тук с наставника на домакините Мартин Христов. Господин Христов, честита победа в най-интересния матч от 6-я кръг на елитната група. Доволен ли сте от резултата, от играта? Как видяхте двобоя? Доволен съм от момчета, от играта, да ви кажа, и от резултата. Естествено, когато побеждаваш, нормално е да се доволен. Но пък съм доволен много и от играта. Не още първото по време. Реално е още две, мисля, че така чисти положения да поведем 2-0, да стане по-спокоен матч, но успяхме да ви вкараме. Но мисля, че цял матч така е една идея, повече се опитвахме да се подаваме топката, имахме идея как да го направим. Стараха се момчетата, реагираха добре защита, добре затваряхме защита, когато бяхме говорили, естествено. Имаше и моменти, където гостите имаха силни индивидуалности, успяваха да надиграят, но не се стигна реално до така някакво положение пред нашата врата. Мисля, че от един корнер, където не наскочиха това. Изненада ли ви с нещо играта на Лудогорец? Не, с нищо не ме изненада. Може би ме изненада малко по-директния стил, да ни кажа, нали всеки си избира как да си играе, и бяха избрали малко по-директния стил. Това малко ме изненада, но за моментите, които те искаха да играят футбол, да се подават смисъл, и другото е футбол, бяхме готови и реагирахме добре. Всеки път си говорим, но е също за класиране, но ето сега с тази победа вече временно, макар и при другите добои, излизате начело в класирането. Това до някаква степен какво дава на отбора? Какво дава ми? Дава самочувствие на момчетата, предполагам. Но не ги гледате. Ще пак ви казвам, сега днес както играха, заслужиха с победата, играха по-добре. Противника имаха повече положение, повече държаха топката и се заслужиха. Така трябва да продължава всеки матч, без да гледаме никакви класирания и така нататък. Имаше матч, който пък изляхме да се надиграваме и не бяхме готови. Загубихме с резултат. Така че не мисля, че трябва да гледаме класирането толкова, колкото да гледаме да подобряваме играта, защото и днеска, вярвайте ми, има какво се подобря и от днеска, въпреки че съм, пак казвам, много доволен от момчетата. Влизате в сгъстен цикъл, така предстои гостуване и затова през няколко дни. Да, малко така в последния момент излезе програмата, което не е много добре за клубовете, но разбирам ги, БФС има и такава ситуация, нали, с коронавирус, така нататък, отлагат се национални отбори. И продължаваме. Аз мислиш, че има някаква пауза, но веднага следващия петък играем с Ботев Порив, много добър отбор. Така че утре ще починат момчетата и от понеделник почваме се готвим за мача в Порив. Теме да играем футбол, много добър отбор, който се опитва да играе футбол, ще се надиграваме и ще се постараем да играем по-добре и да спечелим. Това също е дерби, Ботев в Черноморе. Да кажеш ти от колко часа и кога е точно двобоя? Има в петък. 11 септември. Да, в петък е матча 17 часа. 17. Значи да не са. Кораф отбор е Ботев, няма нужда да. Не, много добър отбор с смисъл, много силни индивидуалности имат. Така, противника, деца, които и в мъжкия отбор така доста понатрупаха и мачове, силни индивидуалности, наистина. Излизаме, моите момчета се стараят, виждате и днеска, имаме напредък. Надскочим още, напреднем и още, можем всеки да победим, можем от всеки да загубим. Зависи от нас, според мен.
Благодаря на Мартин Христов, желаем успех. А това беше всичко от стадион Корабостроител. Черно море победило Лудогорец 1-0. Чухте следващия двобой отново, надявам се, в ефира на B1B Sport TV на 11 септември от 17 часа, Ботев срещу Черно море, а утре от 12 часа не пропускайте и финалните двобой от турнира по плажен волейбол отново пряко в нашия ефир. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.